Здравейте, потребители от VBOX 7. Аз съм Иван и от YouTube. Аз съм Иван, направих си нов профил. И да започваме. Днес ще ви покажа как се направите, не как се направите, ами как ще свалите хак за CS 1.6. И нека започваме, като например, примерно ето RIMBot. И ще покажа, не знам дали ще има такова време да покажа, но надявам се да има време и да покажа. Така, сега нека първо го свалим. Не, няма да ви показвам, то вие си го свалите и долу ще има кода в описанието. Аз не знаете, че от тук ги тегля. Да знаете, защото аз в принцип от тук си ги тегля хаковете, ми работят тук на мене. Ще чакам да се зареди. И така. Сега чакам да зареди. 5 секунди трябваше. Ще намаля малко екрана, докато не зареди. Ще дам пауза за малко и до... скипна, не съм паузирал. Ето вижте, готово. Заби. Така, нека сега първо да го свалим. И пак забивам. Не трябва. Така, сега даме господа, малко ще премества това екрана. Тъй. Сега влизате, само да увелича екрана. Трябваше много време. Така, сега влизате в моя компютър и там би трябвало хака да се е свалил и да. Би трябвало. Ако не се е свалил, просто не знам, че е фатал. Ето бе, то само се отвори бе. Мале и то 2 пъти. Трябва и да го махне. Добре, момент. И сори, че така мърда ми е много гадно, ама не мога, просто така си го правя. Сега, това. Тук направо е RIMBot. Тук може да си го включите вече направо хака, но не ви препоръчвам да си го включите така. Ще ви таком. Ето тук ще ви покажа. Но то по тук сега не мисля е такова. Както и да е, сега вие си го резервира. Да, той без той се е показал тук, така че ето го, това е работния плод. И сега тук ето го RIMBot. Тук сега екстрактвате го, Extract Files. Долу в описанието ще го има това. Кода. Всъщност той кода си е както се казва и сайта, но ако някой не знае, сега ако някой не се досеща и е нов в CS, айде по-бързо е. Добре, ще скипна докато ми зареди, след малко. И така, дами и господа, тук съм най-накрая. Сега. Пишем опа. Сори. Ето, ако някой го вижда, ако го виждате, ще увеличи екран даже, ако не го виждате. Да не го виждате също. Просто ще чакаме. Заради хака. Ето го. И това беше от мен. Чакаме само се зареди. И ето го и сега правят така. Влизате и тук. Цъкате това. И си влизате в CS и ще дам линк също на коя CS трябва да сте. И сега това ще го изключа. И надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палче нагоре. Ако искате и subscribe. Бай! Бай-бай!